рамката на вратата. Четвърти удар за Лудогорец. ЦСКА 19-48 обаче с шанс да поведе в резултата. Страхотно нападение за гостите и Греда. След това Серджио Пац спасява, а третият изстрел към вратата на нидерландеца в крайна сметка се оказва неточен. Всичко стартира от тук. Нямаш право да търсиш подобно подаване тогава, когато си в собственото наказателно поле. Педро Нареси подари топката на Бирсент Карагерен. В последствие изстрела в градата, спасяването на Серджио Пат. И третия удар, конкретно за Първисо Марбаев, оказал се в това нападение втори. Доста неточен обаче. Огромни комплименти тук за Карагерен, за подаването му към Вутов. Върнатата топка за Талис. На косъм бе Педриньо това да се разпише.